Благодаря ви, господин Вълчев. Ще се опитваме да ви радваме и всяка вечер, но ако това не се случи, защото и това може да се случи, вие пък не ни се сърдете и не ни съдете претелено. Безопасност на домовете на евакуираните се опитва по ентера на терен. По разпореждане на министър-председателя, още тази вечер министърът на вътрешните работи и главният секретар на МВР ще посетят сградите в Селоцонево, където са настанени евакуираните и ще е села Варненска. Така се развиват нещата.